4 сайта, 4 сайта. Найс, взех сега. Видо? Взех си финиш от страни. Дай мале, грабора. Аз съм на ламата с помпа. Абе, watch reload има че. Майка, взех всичко. Какво е това? Някакъв бъбъл ще отпусна. То най-добре, Много- дет. Ще му хора, Аз- Ще ми стилнат кила. На едно е. дет. Много слаби, трябва да направим 30 Много кил. съм. Не знам, брат. Оп на мене. Това е да го. 100, дет. Брат, не го. Чай се. А ти кога вече намерим Ма не виждам модела? теб. Крак, 30 лайт? Дет. Найс. Да, его. 30. Крак. Аз съм. Добре, брат. Как? Взех. Крак. Дет че има. Взех, защо направих? Не, нищо няма. 100. Дет. Пусти с камон, пати идвам. Ма не мога да фана. Много слаби, ама няма патрони. Идвам. 100. Чу. На 30. Нямам патрони пак. Спъми го. Не го виждам къде. Дет. Добре. Пак бланкна го 3 пъти. 28. 27. Дет. Лат. Човек, уби го. Ето на мене, 30. уби го. Виж на хайто. Шоко Ето е на аз на мен. друг. Ама чай, че бием се дори хора. На мене? Фул бокс. Аз съм по бокс. Опа. Не си чул. Дай, чупи. Ще да го убия. Той ме стреля. 200, омага. Найс. 100, 200, омага. Найс. Брат, аз Гледай назад, кера бе, той 100 чифа, холи. Де е другия? Яме го Само сте? той остана. Искам да правя. Ако го видя с мамута, го пребия. Бати идиота. Това ми стил на кила умря след. GG тая игра. Дет. Да, лендваме. Кракче. Ела, не. Дай. Това са другия. На Фул бокс на мене. Дет. На мене. Добре, иде. Двама. 100, Останат. на мене 100. Дет. Не, моя. На мен. Има още 100. Дет. Ма това са други, внимай. Да, знам. Тук има много... На мене? Аз съм дед. Фулбокса, ела. Бързо. 100. 100. Има човек. Фулбокс. От 90. Фулбокс. Чукай. Не, ще шум. Клона е мой. Клона е мой. Ела. Фулбокса. 50 лайт. Да. Дявол има също раки. Хилма. Не, те Да излезе. не е горе. Хилма ми. Къде бе? Ето кога предем. Ето, точно ето. Ме? Ама не. Да. 110? Да. Ето каква е тази сграда, има Съм. хора. Не. Не дай. Три, уайт, на уайт. Другия? Другия е фулбокс. Кона ми е? 100? Да гона ли друга? Не, Не, няма мои да фармче, е. мои Няма фармче, че е слаб. Фулбокс? Излезна. 100 на другия. Влезна вътре. Снимай, да, не. Другия? 29 лайт, 60 лайт. Фулбокс? Ей, шоко има. Зад мене. Единият е много слаб, другия е добър. Сплитна го? Аз съм горе още. Там. Фулбокс? Да, знам. На едно е. Взеха го. Има ли лак мамут? Вземам го. Вземи сърпа, може ли? Шоквай. Шоквай бе. Не, уби го. 100? Найс. Чил. Не, де брат, не де. Съпром. Не, няма. 200. Казах ти, че ще стане врат, много съм добър. Другия долу. Да го бия ли? Да, иде. Качай. 70? Не знам къде е. Дет. Толкова има. Абе, тук е още един някъде. Да бе, аз това мисля. Внимай горе. Не. Чухе, ето го в бокс. Брат, не мога да скоча. Трябва да дойдеш, контра на. Дали, Влизам? мое? Де.
Найс. Найс. Ама Да, той да, под билдовете ни. Убокс. 100. Дед. Найс. Майко. Не можа 4 да слайд, го 4 шутна. слайд, 4 слайд, 4 слайд. Дед. Найс. Найс, взех сайфана. Найс. Ротейтват. Не мога да видя от скинати. Значи. Я дръжа да паразора. Те не са. Гледа, трябва да го снайпим, за да мога да ротейт. Да. Аз гледам постоянно. Може Аз и ще го билдна, пиква, бе. ама... Аз ще го билдам, той ще ме такова. Гледай, ако пикна, аз буквално го пикват. стря. What the fuck. Аз Грапър. буквално си го стря. Само, че сме на един билд. Мисля, за сплитване. Я, грапър. И грапър нагоре. Взе го. О, снайпаха ме мидер. Чу. Вече снайпаха ме мидер. Хилни. Имам само минута. Фак. Той дропна надолу. Тук на мен, да. Спам. Получил. Да, се го държим, А той нали имаш с- метал. Стоп! Аз. А, Само, че 5, така 4, качи. 1. Директно под нас. Това как ми шоквейвна. Аз ще стоя назад. Кутин направя ще се отзаде. Да, гледа тук. Ето къде опиква, гледа да снайпа. Тук. 29, 60. Сплифа. 100 мотора Брат, сплифа. много съм слаб. Взе го. Последния момент чух сплит. Ела. Аз го гледам, че сплифа. Набихме с 100, пак не сплифа. Чу. 30 крак на това. Стави го. Хубава към нас. 91. 130. 100. 60 лайк. 9. 100 дет. Имаш някакво Ела, материал, съм само хард. Харпун. Че съм само дърво. 200 харата ще билдам. Да, билда просто. Виждаш? Дет. Не. Взех си финиш от строма. Дали му скочи още направо да взем кила. Ела направо. Той 100. ме стреля. Маля, игра по-рана. Найс. Лека. Умрях от читър помежду другото. Той почна да се върти и просто умрях. Карайз. С един патрон на емка. Този е фул читър. Добре, съм най-добре. 2 секунди. А той е мобайл плеер някак си го виждах. Между другото. А те идват. 35 white. I want that kill. Другия? Ама не Dead. умре и другия. Те дори. 100? Тук има човек, има Да, човек. просто си. Да. 30. 100. Дед. Не. Ела надолу. 38. Маля! Брат, маля! Въобще не дизапойнтвам с това райфъл лут. Не знам къде е горе. Виж къде са. Full box един. Full ме кива. Дети. Ще ходя в зона. Отираш в убих зона, тук един. защото един не фул сайкуваш. Можеш да дадеш? Да, идем чу. Май трябва да ме канекнеш. Не съм много сигурен. Не, цял бокс. What the fuck? Не тук долу. Си екстена да гледам. Не, спри, бързо. Къде? Взеха го. Отивам за лут. Някакво тия 40? Да, 40? някакъв отиде. Не, брат, това беше най-лесен снайп на живота ми. Само штраките няма. Full box? Да, ставам го. Ще шоко на зона, да знаеш. Се крак. Майко с тебе само. 40 лайт. 5 на 5. Мисля, че един не на... Не. Дет. Ама? Дет. Още един. На едно. Ей тук долу. Сота. Добре. Скачам долу на един. То? Учам Стана за едно, да гледам. Аз съм дет. Помежду другото. Чил си. Стоя горе. 35 на... Дет. Това е последния. Уби. Сайко на 100.